ще бъде дълго, трудно и грубо. Осъзнавате ли какво правите? В такива времена злодеите процъфтяват. Къде отиваме? Животът се свежда до едно единствено действие. Това може да те убие. Ще бъде краят на света. Вълнуващо ли? Леле. През август. Явно съм ви подценил. Всичко, което харесваш в киното, е тук.